Можеш ли да повярваш, че един обикновен човек успя да спаси летен фестивал по този начин? Беше едно горещо лято в малко испанско градче. Местните организираха фестивал на открито, музика, игри и танци. Но жегата беше непоносима, хората се изморяваха и започнаха да се разотиват. Денят, който трябваше да е празник, изглеждаше обречен. Точно тогава се появи Хавиер, обикновен човек от града, който обичаше да прави домашни напитки. Той донесе газирана вода и своите тайни сиропи, с които направи майсторски освежаващи напитки. Хората опитваха и моментално забравяха за мъчителната жега. Децата започнаха да тичат и да се смеят, възрастните се отпуснаха и разговаряха, а горещият ден изведнъж се превърна в истинско забавление. И днес, когато денят ни е горещ или труден, понякога всичко, от което имаме нужда, е малка глътка свежест, за да се почувстваме по-добре. Точно това е газиро, сиропи и газирана вода, които превръщат всеки ден в освежаващ момент. Влез в сайта от линка в описанието и избери своя вкус. Използвай промокод HUSTLE и при покупка над 50 лева ще получиш безплатен сироп кола. Газиро, твоята глътка свежест, когато денят ти се нуждае от малко магия.